Здравейте, аз съм Краси Георгиев, вашия личен водач и разказвач на история от Северна Италия. Днес сме на Боромеовите острови – Изола Бела, Изола Мадре и Изола дей Пескатори. Едно от най-очарователните места на Северна Италия. Хайде да го открием заедно! Ако се отправите на север от Милано, само след около час път с кола или влак ще се озовете на брега на едно от най-живописните алпийски езера в Италия – езерото Маджоре. Разположено между регионите Пиемонт и Ломбардия, това езеро се разлива чак до Швейцария, където планините се срещат с водата в съвършен баланс. В неговата западна част, точно срещу елегантния град Стреза, се намират 3 острова, които сякаш са излезли от приказка – Боромеевите острови, наречени на благородническата фамилия Боромео, която ги притежава вече над 400 години. Те пазят богатото си наследство от дворци, градини и история. Тук, сред спокойствието на езерото и величието на Алпите, ще попаднете в свят на архитектурна изисканост, екзотична растителност и неподправена италианска романтика. Началната ни точка е пристанището на Стреза, един от най-красивите и оживени курорти на брега на Лаго Маджоре. До островите може да се стигне както с обществен транспорт, така и с частни лодки. Аз винаги избирам частна лодка заради удобството, по-спокойната атмосфера и възможността да избегнем тълпите. Ако решите да се присъедините към мен, ще се погрижа за цялата организация – резервации, билети и маршрути. Остава ви единствено да се насладите на преживяването. След кратко спокойно плаване по езерото Маджоре, пред нас изплува първото от Боромеевите съкровища – Изола Бела, или Красивият остров. Името звучи като поетично преувеличение, но само докато не го зърнете. Тази красота обаче не е дар от природата, тя е изцяло човешко творение. През 17 век тук е имало само скала, докато Карло III Боромео не решава да я превърне в сцена за величие и я кръщава на съпругата си Изабела да Адда. Така се ражда Палацо Боромео, пищен бароков дворец, в който всяка зала разказва история. От залата на кралете, където са отсядали дори Наполеон и Жозефина, до прохладните гроти, изкуствено създадени за летните жеги. Навсякъде гоблени, мебели, стенописи, портрети, а навън спектакълът продължава. Терасирани градини, подредени като зелена пирамида, с фонтани, мраморни статуи и екзотични растения от 4-те краища на света. Камелии, лимони, пауни и алегории на континенти и добродетели. Тук всичко е подредено като картина.
Вилата на фамилия Боромео на Изола Бела крие много тайни и със сигурност е едно от най-интересните места за посещаване в Северна Италия, които не бива да пропускате. Казваме чао на Изола Бела, само за да се пренесем към следващото Боромеево съкровище – Изола дей Пескатори или островът на рибарите. Това е най-малкият от трите, но за мен безценно кътче от езерна идилия. Изола дей Пескатори е съвсем различен по дух. Тук няма дворци и терасирани градини, а тесни кълдъръмени улички, очарователни каменни къщи и атмосфера, която сякаш е спряла времето. Именно тук обичам да обядвам. Винаги. Защо? Защото е най-достъпният финансово от трите острова, но и най-сърдечен. Ресторанчетата на самия бряг предлагат невероятна местна кухня и ако решите да дойдете тук с мен, като ваш водач, ще се погрижа предварително за резервация. Така ще опитате от най-доброто, което езерото може да предложи. Прясна езерна рибка, приготвена по традиционни рецепти с чаша вино или бира, но задължително с гледка, която остава в сърцето. Изола дей Пескатори не се състезава по пишност с другите острови, но ви кани да се отпуснете, да хапнете вкусно и да усетите простотата, неподправената магия на езерото Маджоре. Завършваме посещението на Боромеовите острови с най-спокойното и романтично от трите – Изола Мадре. Това е най-големият остров в архипелага и едно от най-добрите места, ако мечтаете за тишина, градини и разходка като от картичка. Тук всичко е по-меко, по-зелено и по-уютно. Градините му са истински ботанически рай, с редки видове от Азия, Южна Америка и Африка. И разбира се, пауни, които се разхождат с достоинство на аристократи. Въздухът ухае на зеленина, а тишината се прекъсва само от птичи песни и щракване на фотоапарати. В центъра на острова се намира дворецът на фамилията Боромео – Палацо Резиденца Мадре. По-тих и по-личен от Палацо Боромео на Изола Бела, той съчетава домашен уют с изящество. Тук ще видите мебели от 17 век, порцелан, театрални кукли, картини, сякаш сте гости в стар, но все още жив дом. Изола Мадре не те приковава с пишност, тя те прегръща с хармония. Това бяха Боромеовите острови. Едно от най-зареждащите и вълнуващи места, които Северна Италия може да ви предложи. Надявам се скоро да ви видя тук
и заедно да се разходим из забележителните острови Изола Бела, Изола Мадре и да обядваме на Изола дей Пескатори. Ариведерчи и до скоро!